Здравейте хора, това видео ще го кача в днес, до сутринта, защото в момента е сряда 12 часа и 11 минути. И вече е сряда, както знаете. И днес ще си оправям лицето вечерта, за да си лягам. Ето. Няма много чима. Днеска влязохме в басейна и гледайте какво става. Така. Чакай. Идвам. Ето ме. Качвам се на стойче, защото много ниска. Знаете ли какво? Това видео направо много се качвам. Така. Чистка за зъби. Паста за зъби. Знам колко хора ще гледате това видео, но защо има ли смисъл? Майко! Хора, не изглеждам в много як стил, защото е вечер. Не искам така. Това е опорно. Ей това. Ей тук имам една. Не знам дали се вижда. Ей тук имам много. Ей тук имам. Не се виждат на камерата. Трябва, ако искам да ги махна. Ще ги измием. В принцип, хора, се слагам още едно. Само че това крем сега не променя. С това ще направя друго видео, в което си слагам абсолютно всички неща. Защото има един крем, ей това, и си добавям спирт още от утре. От четвъртък ще почне да си слагам спирта. Боже, каква е студена водата, майко! Сега, къде беше студентът тук? Устарял това. Вече устаряваме. Забравито. Студена, топла. Какво такова? Супер ден. Оле майко, тук колко много има. Толкова готиното е на това, че остават топченца и ни такива и може да разберете, когато не сте си измили хубаво лицето, защото като минавате така да усещате. Да. Ами, ако чуете тръгна откъде, на моята майка война ми подари комплект да спра сама гривня. От такъв вид.
Хора, не се чудете защо съм с Елза и Анна. Не, хора, не ги харесвам. Просто каква ми от малка. И е здрава, не е късана, чиста, нали, пере се. И просто я пазим. Няма нужда да купуваме отвод, като няма нужда. Благодаря, ако някой ми е казал на здраве. Сега да се облечем. Така. Така. Пижама. Не беше тук. Ето я. Много финч. Има малко ремонче. Там детската. Има ремонт. Така. Трудна ситуация, защото съм в различни места, но няма да ви кажа. Лично проблеми. Така. Това забравяйте, което тук ще ви казах, защото съм коткодяка. Да, не знам как ще се облека, като съм пред камера. Нямаме бюстие. Всъщност нямам нищо. Аз не нося бюстията, но понякога. За някои дрехи. Носил съм един път. Вчера. Не знам. Почвам от панталоните. Дано да ни го гледат това видео, хора. Ото. Добре, айде, така да ми е уютничко. Ще да покажа, като съм готова. Ето. Вече панталоните. Ще са много случива. Супер. Направо да се го направя каталата вид. С тази работа ще трябва да клекна така. Хора, лято, кой носи тя? 47 минути и 33 секунди. Снимам това просто тия. Ау! Боже, ядосвам се! Това ми се врасна. Ох, майко! Боже, хора. Чувам се ужасно. Може значи човек да се облече. Косата ми още малко влажна. Такова е. Сега пак. Вързах се. Не съм. Нищо не направих. Право си пускам косата. Хубаво ще направя едно видео, в което не си показвам лицето и ще може да ми напишете коментари, в което ще пише как се казвам аз. Как се казвам в Roblox. И вие в коментарите може да напишете как вие се казвате. Благодаря, че гледахте това видео и ми отнехте вашето скъпоценно време. Чао, хора! Приятна сутрин!